Интересно, странно и объркващо. Такова е първото европейско влияние след освобождението във Варна. Новите порядки, които нахлуват заедно с уреждането на младата българска държава, са твърде чужди на местните нрави. Първи дръзват да ги опитат най-видните местни големци. В началото на 20 век баловете са били неизменна част от живота на висшето общество. Балът е своего рода посланник на дворцовите повели на Стара Европа. Модерните вечеринки се устройват във военния клуб, където заможните люде отиват със съпругите и дъщерите си. Те ужасно се притесняват, че трябва да се докосват по време на танца. Не се гледат в очите, а през рамо. Сериозни, сякаш извършват богослужение. Пише в спомените си Василий Немирович Данченко. След идването на княз Александър Батенберг, балове се устройват и в двореца Сандрово, днес Евксиноград. За всеки бал и вечеринка се изпращат писмени покани с цел забавлението да бъде осъществено в точно определен кръг. В местните вестници пък, наред с програмата на събитието, се обявява как да бъдат облечени кавалерите и дамите. После дълго се коментират тоалетите на най-видните жени на бала.